Оставаме почти на същата тема, уважаеми зрители, защото пак ще си говорим за недостиг на средства, пак ще си говорим за проблеми и за недоволство. КНСБ стягат протест в сектор образование, конкретно с 223 милиона лева да се увеличи субсидията за издръжка на университетите. Ако не се изпълнят исканията в бюджета за 2024 година, ще започнат и протести. Професор Лиляна Вълчева е тук при мен, председател на синдикат Висше образование и наука. Здравейте, професоре, радвам се да ви видя. Здравейте, благодаря за поканата и честит празник. Честит празник, да. По ирония на съдбата, точно на днешния празник, хората от сектор образование, от сектор култура излизат и искат да извикат силно на властта и да покажат, че търсят своята справедливост, търсят достойно заплащане. Какво се случва обаче конкретно в висшето образование? Имахме възможността да си поговорим с вас. Оказва се, че онова увеличение, което имаше последно, на практика не е стигнало дори до преподавателите. Четири месеца не са получавали абсолютно никаква част от това увеличение. Ще получат сега. Разкажете ни в детайли, тъй като и аз самата не съм в детайли на самия проблем. Знаем, че искате повече пари. Така е. Наистина първото постигнахме, защото поне има постановление, поне парите вече са в сметките на висшите училища. Въпрос на обработване. Някои, които имат по-малък числен състав, обработиха по-бързо, други с по-голям числен академичен състав, става малко по-бавно. На нас много ни се искаше за този ден хората да получат възнаграждението, но виждаме, че Министерството забави доста нещата. Отваряме една скоба, че дори постановлението за стипендии на студентите и докторантите още не е прието в Министерски съвет. Каква е причината за това забавяне и по двете пера? И за студентите, и за преподавателите, хората, които учат децата ни? Според нас, а ние работиме на база информация, а не на някакви емоции или лични пристрастия. Според нас причината е в това, че компетентността на заместник-министър по висше образование не е на ниво. Не се работи активно, не се работи в правилната посока, не се работи с социалните партньори, като нас, синдикатите, ректорите. Всичко се разминава. Не може да си позволиш договорено между синдикати, ректори и министър да го промениш така, че да дадеш 1 600 000 на 8 висши училища, взимайки ги от 25 висши училища. При положение, че критериите бяха много ясно договорени на числен състав от асистент до професор и на заплати към момента на събитието. Ето такива дребни некомпетентности пречат и не може системата да се развива и да върви напред, защото сега сме на прага на бюджета за 2024 година. 223 милиона да е увеличението на субсидията за издръжка на университетите. Как се изчисли тази сума? Защо искате точно 223 милиона, прощавайте? И какви са нагласите на властта? Изобщо разговори между синдикатите и властта текат ли под някаква форма? Да, текат такива разговори. Ние, когато подготвихме нашите документи, се базирахме не само на текстовете от законите, от стратегията за висше образование, от указанията на Министерство на финансите, защото ще има един невероятен ръст на минималната работна заплата, ще има увеличение на средната работна заплата. Изхождайки от тези данни, преглеждайки нашата система, в която към момента са 140 000 студента и 11 000 преподаватели, и вижте колко е просто. Ако към субсидията за качествените показатели, говоря за качество на обучение, се добавят едни 50 милиона лева, а не исканите от МОН 25 милиона лева, то тогава ще се повиши средно претегленият норматив на 4270 лева и ние ще можем качествено да обучим студентите. Тези 223 милиона се формират точно от тази съвокупност, защото средно претегленият норматив за обучение на един студент дава всички показатели. Показатели от закона за висше образование, показатели от стратегията за развитие на висшето образование, показатели от постановление 328 по комплексната оценка за качество, в това число и реализация на студентите ни, завършващи, които отиват на пазара на труда. Тоест е компилация от много вече реформи, проведени в системата на висшето образование, дават пътя до този коефициент. Пак ще повторя. 11 000 преподаватели. Разбрахме, в смисъл, не знам дали разбрахме, защото звучи малко по-сложно, но да. Такава е формулата, за по която се изчислява. Затова исках да направя едно обобщение на финала, ако позволите. Давайте. 11 000 преподавателя, благодарение на тези
50 милиона за качество, ще получат 4270 лева за обучение на студент и ще могат да си увеличат заплатите, осигуровките с 220 милиона лева и с 23 милиона лева ще подобрят издръжката, ток, парно, вода, консумативи. Можем за обучение. Можем ли да кажем средно какво е възнаграждението на един главен асистент, на един доцент и на един професор? Средно можем да кажем средно брутни работни заплати в нашия бранш и то можем да ги кажем към декември 2022 година, тъй като анализите за тази година предстоят. За миналата година, знаете, че все пак се вдигнаха заплатите отново от 1300 на 1500 лева асистенти с 200 лева стъпка нагоре по академичните длъжности. И тогава отново неравенствата излязоха наяве. 3700 лева средна брутна работна заплата за Медицинския университет София и 1350 лева средна брутна работна заплата за висшето училище по телекомуникации и пощи. Брутна. Брутна. Вижте какви огромни неравенства. Сега ще проследим да видим. Ние искахме да повишиме повече заплатите на младите хора, за да може те да разчитат на тази сума сериозно, защото всички останали академични длъжности на база прослужено време, на база получаване допълнителни пари за докторски формират по-високи доходи. Но не можахме да бъдем добре разбрани в министерството. Колко време давате на властта за разговори и за това да изпълнят исканията в бюджет 24-та година? Всъщност тя макрорамката вече трябва да е готова, си мисля аз, и оттам започват дискусиите. Така е, но преди тя да бъде готова, проведохме разговори в Министерство на образованието и науката. Проведохме и среща с премиера Денков и с министра на финансите Василев. Не сме очаровани от това, което се коментира. Иначе казано, протест кога да очакваме или все още изчаквате? Тази петиция, която подготвяме, е точно в тази посока. Да видим нагласата при нашите колеги, да разберат истината какво се случва в преговорите, как някои наши колеги, които отиват във властта, забравят какво са говорили преди Благодаря. Това. Така че петицията ще е в основата и на протестните Благодаря. Ни действия и на следващите преговори за бюджета за 24-та година. Благодаря ви, професор Вълчева. Професор Лиляна Вълчева, председател на Синдикат Висше образование и наука. Продължаваме да следим темата. Уважаеми зрители, това е финала на Твоя ден за днес. Хубав и спокоен да е денят ви до утре сутрин точно в 9.